Инициативата, организирана от Сдружение Алчни за спорт, ще приканва младите хора да спортуват повече. Графитите на големите ни спортисти Евгения Раданова и Валентин Йорданов са изобразени на колоните на Околовръстен път и Симеоновско шосе. В началото на месеца бяха показани и рисунките на Стефка Костадинова и Йордан Ньовчев на колоните на моста на влюбените. Чувствам се изключително горда и наистина съм щастлива в този ден. Надявам се този лик и на всички български спортисти, които са избрани, да напомнят наистина за великите спортни постижения, които ние сме имали, и се надявам наистина да бъде един огромен стимул за следващото поколение български спортисти, да бъде стимул за всички деца и за родителите да знаят, че България има своята спортна история и независимо, че е изключително трудно, нищо не е невъзможно. Вярвам, че всеки, виждайки един лик, независимо на кой спортист или независимо на кой успява българин, поне за малко се замисля какво е постигнал този човек. Той е един от нас, той е един българин. Защо и ние да не успеем в своята сфера, независимо тя дали е спорт или култура или каквото и да е образование. До къде стигна всичко с ремонта на Зимния дворец? Това, което аз лично знам, разбира се, неофициална информация, знам, че се подготви обществената поръчка и надявам се този път процедурата да е такава, каквато трябва да бъде. За съжаление, неофициална информацията, която в момента ви давам. Но мисля, че всички вие сте виждали красотата на ледените спортове и наистина се надявам да успеем да продължим. Не смея да кажа традициите, но да продължим това, което ние успяхме да постигнем. Имаме ли бъдещи шампиони в този спорт? Какви са вашите наблюдения? Смея да твърдя, че в последните 4-5 вече години, откакто работи и Зимния дворец на спорта, не бих казала целогодишно, но цял сезон през зимата, виждам, че има над 1000 деца в различните видове спорт, ледени спортове, хокей, фигурно пързаляне, шорт трек, също така начално обучение по кънки, които имат възможност да се пързалят и имат огромен интерес, което изключително ме радва. Ако дойдете в лоето на Зимния дворец, знаете, че там винаги е пълно с деца, не ни стигат часовете, но предпочитам да е така, отколкото обратното. Може би звучи банално, но аз наистина вярвам, че българите сме много талантлива нация, конкретно за спорт, независимо кой вид спорт. И наистина, надявам се искрено един ден отново да видим своите шампиони в ледените спортове. Цялото интервю с Евгения Раданова може да видите на сайта ни – canal3.bg.